знам идеята на екипа на Димитър Бербатов. Какво предлагат те по отношение на чужденците? Клубовете да имат право да картотекират и да взимат участие в мачовете на трима състезатели извън Европейския съюз. За всеки следващ да се дължи съответна такса, която те наричат такса лукс, по примера на някои други футболни асоциации. За четвъртия състезател се плаща една сума, за петия по-висока, за шестия още по-висока и така нататък, до определена бройка състезатели извън Европейския съюз. Парите, които се набират по този начин, това е идеята на екипа на Димитър Бербатов, отиват в един фонд, през който по един интересен начин, следвайки така наречения унгарски модел, се разпределят за детско-юношеския футбол. И именно подхранват аматьорските клубове до най-ниско ниво. Аз намирам това за една прекрасна идея, която трябва да се подложи на широка дискусия и защо не да получи реализация.